Електрическите автомобили у нас отбелязват ръст, сочат данни на Националната браншова организация за електрическа мобилност. Към октомври регистрираните електрически коли у нас са над 9800. Или това е ръст от 33% спрямо началото на миналата година. Като цяло обаче търсенето в Европа се забавя. За това ще говорим през следващите минути с моя гост. Това е Калоян Желев, който от 30 години се занимава с автомобилната материя, най-общо казано. Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата. Ще коментираме тези данни, свързани с електрическите автомобили у нас, но преди това ви предлагам да видим едно видео как се развива пазара в Европа. Да видим. През март продажбите на нови електрически автомобили в Европейския съюз отбелязаха спад от 11,3% до 134 397 броя, като техния пазарен дял се сви до 13% от 13,9% година по-рано. Въпреки че продажбите на електромобили в Белгия и Франция са скочили съответно с 23,8% и с 10,9%, продажбите им в Германия отбелязаха рязък спад с почти 29%. Това показва данни на Асоциацията на европейските автомобилостроители. За разлика от общата тенденция в Съюза на понижение, в България продажбите на електрически коли са се повишили с 3,7% до 141 броя. За да постигне голямата цел за нетни нулеви емисии до 2050 година, Европейския съюз наложи изисквания за намаляване на емисиите от автомобилите. До 2030 трябва да бъде постигнато намаление на емисиите на въглероден диоксид от автомобили с 55%, а тези от микробусите с 50%. 5 години по-късно всички нови автомобили и микробуси трябва да бъдат с нулеви емисии на въглероден диоксид. Законодателният акт за изграждане на инфраструктурата за алтернативни горива влезе в сила през април 2023 година. Целта е да се построят повече станции за зареждане с електричество или водород. Въпросът не е решен още, но вече имаме новия регламент за трансевропейската транспортна мрежа, който изисква задължително разполагане на зарядни точки край основни пътища и магистрали. До 2026 година на всяка магистрала в Европейския съюз трябва да има зарядна станция на всеки 60 км, а това би улеснило собствениците и водачите на електрически превозни средства. Продължаваме сега. И господин Желев, всъщност климатичните промени днес, замърсяването на въздуха са проблеми, които все повече ни създават грижи, както виждаме. Електрическите автомобили обаче ли са решението на това? Това е един от по-големите и по-комплексни въпроси, на които в краткия формат на днешния ни разговор няма да можем да отговорим задълбочено. Но първо бих искал да започна от там, че в репортажа ви беше казано нещо, което не е съвсем вярно. И то е, че автомобили с нулеви емисии няма. Тоест, няма превозно средство, няма превозно средство, което в рамките на целия си жизнен цикъл да не отделя въглеродни емисии. Това е от една страна. От друга страна, емисиите, които отделят превозните средства, не са непременно и само въглеродни. Има емисии на твърди частици, които пък имат отношение към качеството на въздуха. Това са емисиите от гумите и емисиите от спирачните накладки. Които няма как да избегнем. Които не само, че няма как да избегнем, но да кажем, че при електрическите автомобили са по-големи предвид по-голямото им тегло. От друга страна, аз може да звуча като скептик, но всъщност не съм от групата на противниците на електромобилите, но истината е, че ако ние ще намаляваме въглеродния си отпечатък, то решенията са повече от едно. Така че залагането само на едно решение по-скоро противоречи на логиката на всички теории за управление на риска, които казват не слагайте всички яйца в една кошница. Да не говорим, че стоят нещата с големия макробаланс на емисиите е много различен в зависимост от това в кой регион се намирате. Държавите и обществата генерират енергия по различен начин. Те имат различна степен на богатство. Обществено. Те разполагат с различни ресурси за решаването на тази задача и най-рационалният интелигентен подход, който преди 10 години беше заложен във всички европейски стратегии, беше подхода на технологичния неутралитет. Тоест, идеята е, ако ще намаляваме нещо, то да са въглеродните емисии, а не да насърчаваме една конкретна технология. Тоест, да не заменяме целта със средството. Да, електромобилите са едно от възможните средства, но не, те не са единственото средство. Какво се случва с пазара обаче? Защото вие казахте, че не сте съгласни с моя анонс в началото, че в България има ръст. Данните са на Националната браншова организация. Има ръст в абсолютните стойности от 3%.
но в същото време автомобилният български пазар расте с над 30 през месец март. Тоест, дела на продажбите на електромобили драстично спада. В сравнение с същия период на миналата година е почти наполовина дела на продажбите на електромобили в продажбите на нови автомобили като цяло. Така че това е ръст в абсолютни стойности, но той няма никакво отношение в дяловете и в разпределението на задвижващите системи по отношение на новите продажби. Само финансови ли са причините? Това, че няма достатъчно облекчения, достатъчно стимули или? Големия въпрос е, ако технологията наистина е жизнеспособна, защо има нужда от стимули? Това е въпрос номер едно. Какъв е смисъла да бъде стимулирана една технология, ако първо тя не е единственото средство защо за намаляване е скъпа, на въпросните емисии? И второ, има и други начини, които са далеч по-достъпни и не се нуждаят от субсидии за постигане на сходен резултат с далеч по-малък обществен ресурс. Така че липсата на субсидии е проблем очевидно, защото една от знаковите държави в Европа, която винаги е била индикатор за големите тенденции, това именно е Германия, с прекратяването на електромобилните субсидии през миналия декември, продажбите там се сринаха, което показва, че една от основните мотивации за избор на този тип превозно средство е субсидията. А ако то не е в състояние да се бори при равни други условия с други възможни технологии, с чиято помощ да постигнем сходни цели, то тогава това говори за една дългосрочна нежизнеспособност. Но дългосрочна нежизнеспособност да направим оговорката на технологията на този етап на развитие. Да. Технологиите се развиват, вероятно след време ще има и други решения, но на този етап при тези технологични дадености ситуацията е така. И в Европа има забавяне, нали? В Европа също има забавяне, да, то е факт. Данните излязоха в четвъртък от Асоциацията на автомобилните производители и там индикацията е сходна. Има умора в потреблението от електромобилния натиск. Защо? Много е просто. Действа на принципа на камшика. Когато има натиск, има и съответно съпротивление. Освен това, от пазарна гледна точка, електромобилите и техния голям ръст в последните години, причината за него е така наречената група на ранните осиновители. Това са хората, които с удоволствие прегръщат нови технологии и са готови да платят по-високата им цена без оглед на дефицитите, които те имат. Искате да кажете, тази че група вече си ги купиха. Малка, тази група е много малка и те вече изконсумираха своя потенциал. В България наблюдаваме същия феномен в много по-кратки срокове и разбира се в много по-малък мащаб, но действат сходни сили, така че изчерпването на тази прослойка на ранните осиновители сега сблъсква автомобилния пазар с другата прослойка пък на ранното мнозинство. Това са онези потребители, които биха избрали технологията заради реални прагматични достоинства, а не заради привидени ползи. А дали пък сега цените няма да тръгнат надолу, след като интереса към електромобилите намалява? При тези икономически дадености няма шанс цените да тръгнат надолу. Защото Китай се намесва промени, много активно на пазара сега. Докато не се промени технологията на съхранение на енергия. На този етап, както вече казахме, от развитието на технологията има ограничения, които са непреодолими. Да не говорим, че с цялата тази електромобилна инициатива Европейската комисия всъщност постигна един обратен, много негативен ефект. Европа в продължение на около 130 години е безапелационен лидер в автомобилната индустрия. Тя е технологичен диктатор, тя е моден диктатор, ако щете, тя налага всички световни тенденции, всички следват Европа. С налагането на електрическата мобилност ние направихме така, че поднесохме това си лидерство на тепсия на Китай, който притежава повече от 80% от ресурсите за добив и преработка на лития, с което на практика има контрол върху тази суровина в много по-голяма степен, отколкото ОПЕК контролира петрола. С това си недомислено решение ние всъщност създадохме една крайно дебалансирана ситуация, заради която през миналия месец сегашният ротационен президент на Европейската асоциация на автомобилните производители Лука де Мел излезе с един апел към Европа, който имаше по-скоро характер на вопъл и на предупреждение, на червен флаг, на SOS сигнал за това, че автомобилната индустрия в Европа при тези дадености е изправена пред много голям проблем.
Тогава 2035 е реалистичен срок ли е въобще за забрана на конвенционалните автомобили? Аз лично, на база на цялата информация, която имам и на целия автомобилен опит, който носи със себе си до сега, съм крайно скептичен по отношение на тези цели. Колкото повече наближаваме сроковете за изпълнението им, толкова повече ще започнем да виждаме всякакъв вид изключения от сега наложените правила, все още действащи. Да не говорим също така, че се намираме пред избори европейски. И в зависимост от това какъв ще бъде резултата от изборите, аз лично ще бъда крайно любопитен да видим какво ще бъде и развитието по автомобилната тематика. Сега в България само проблема с зареждането ли е тези електростанции, които ги няма на практика? Това ли е големия проблем? В България големия проблем е бедността. Ние имаме проблем с доходите. Да. Това си го знаем. Електрическата мобилност е скъпо решение по дефиниция. Оттам насетне ние имаме и един друг проблем. Не знам дали си давате сметка, но над 80% от пътниците и товарите в тази страна, пък и извън нея, се движат на колела. В известен смисъл, ние пренасяме обществените си отношения на колела. Като парадокс и като контраст на тази важност на автомобилите, които броят 4 милиона в България, ние за 35 години вече почти време така и не съумяхме, не пожелахме и не акумулирахме обществен ресурс и експертност, както и воля, да създадем автомобилна стратегия за този автомобилен парк. Ние нямаме представа какво искаме от автомобилите си, ние не знаем как искаме те да изглеждат, вследствие на което имаме един изключително стар автомобилен парк като средна възраст. И тъй като дори нея не сме в състояние да измерим като хората, не можем да се сравним с останалите, но общо взето масовото разбиране в тези среди е, че ние имаме най-стария европейски автомобилен парк. На този фон е много трудно да очакваме от електрическата мобилност нещо повече от това, което има сега. По простата причина, че 8-те плюс още едно министерство вече, както и една агенция, които имат някакво отношение към автомобилната проблематика, на практика нямат експертност да се занимават с нея. В момента в България, в държавната администрация, няма хора, няма кадри, които да разбират от автомобилни политики. По тази причина развитието на електрическата мобилност ще страда от същите дефицити, от които страда цялата ни моторизация. А то е липса на виждане и аз няма да се поколебая да го нарека безпътица. Ние не знаем на къде отиваме и по тази причина няма как да разберем дали сме стигнали там, където искаме. Това е голям проблем, който има отражение в цялата автомобилна екосистема и не касае само електромобилите. Да, зарядните станции в отговор на вашия въпрос наистина са проблем, но те са само един от много, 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 много проблеми, които касаят цялата автомобилна екосистема и няма да имат решаване, докато ние не поискаме да го направим и не го поставим напред в дневния си обществен ред. В край на разговора, дайте съвет, ако сега ще си купуваме нова кола. Каква да си купим? О, съвет не мога да ви дам. Или електрическа? Тъй като въпросът е много прост, отговора не е чак толкова. Така че купете си каквато искате и каквато можете да си позволите, но молбата ми е да вземете наистина информирано решение, а да не разсъждавате пожелателно. Благодаря ви. И аз.